И така, здравейте хора! В днескашното видео ще ви покажа как можете да си направите някаква чашка от смола. Да. Тук съм сипала няколко милилитра смола и мисля да го осветя с ето този цвят. Червено като праскова. Изцепах си ръкавицата. Пръста ми. Така. И сега трябва да го сипя тук. Сложих малко от смолата тук. И сега си добавих още малко смола, сложих още малко цвят и сега се чудя кое да сложа. Сребърно или златно, но мисля сребърно. Само трябва да внимавам да не го поръса някъде. И си го слагам тук. Давай! Ходи с пинцети, ама... И това само трябва да влезне и това. Давай ти. И сега разбърквам. Приключих с това. И сега ще сложа и малко златно. Този път ще използвам пинцети. Малко, много, ама... Там. Приключихме с това и го разбъркваме. Разбърках го и сега ще го сложа тук. Обаче не трябва да слагам много. Трябва да слагам по-малко. И то отива постепенно надолу. И пак ще сложа от това. Цвят. Хоп. И ще добавя само златно този път. Не, нищо няма да добавям. И това да си го разбъркам. И сега наливам. Това стана зелено. Не. И тук като се сложи и зелено. Мисля, че тук е добре. Или не? Не знам. Толкова. Трябва да отворите прозореца, защото това реално мирише. И искам да сложа и малко отсред. И сега слагам. Хоп. И хоп.
сега чакаме то да изсъхне. Това може да отнеме или няколко дни, или няколко часа. Точно не сме сигурни. Но да. Вие ще видите крайния резултат на тази чашка и на едни буквички с смола, които аз направих с мама. И да, вие ще чакате само една секунда, аз много време. Така че останете до края на видеото, за да видите как ще стане чашата и буквичките. One day later. Хора, току-що ги извадих и те се втвърдиха. И ето я и самата чашка, обаче тя още лепне. И да, така че чакам да спрат да лепнат и тези лепнат. И те имат и тук едни дупчици от самата форма, с които можете да си ги сложите на ключодържател. Ние имаме кукички и после ще видите нали, как слагаме и кукичките. И да. За мен това ще е утре, а пък това ще е само една секунда. И бай за сега. One day later. Всички неща с смола изсъхнаха. Ето това, което правих с мидичките и с тези камъчета. И второто нещо е чашата. И тя вече е изсъхнала, само отвътре лепне. И да, иначе е много готина. И сега ще ви покажем как някои от тези камъчета светят в тъмното. Така светят в тъмното. И надявам се да ви е харесало това видео. Ако да, оставете един палец нагоре и се абонирайте за канала. Чао! A few moments later. Хора, вече те буквичките не лепкат и е време да ги закачим на ето това. И аз съм сложила от ето тези на буквичките. Сега ще започвам да ги нанизвам по ето това. Хора, нанизахме го, стана ключодържател. Ето ги буквичките. Маги, точно много да го подредя. Но ще стана много готино. Ако искате още такива видеа, ме последвайте. Чао!